както се присъедини към тима от състава на защита на домакините. В крайна сметка топката е изпратена в предни позиции. Там най-високо скача Пламен Крачунов. Още 3 двубоя. Славия срещу Литекс, Видим Раковски. Се връща Галчев да помага там в помощ на своите. Много талантлив Станислав Костов да докаже. Пробив центриране. Там се намесва играч в сино. Време на опасността. С силен шут топката е изпратена отново към Димитър Илиев и за пореден път сянката му Пламен Крачунов. Начало. Локомотив Пловдив атакува. ЦСКА сега отговори с тази греда. Каква грешка тук на Борис Галчев? Има ли нарушение тук? Не, играта продължава според Таско, надявайки се на вдигнат факт. Чудесно двойно подаване между Лазаров и Тодоров. Центрирането обаче падна в нападател на Локомотив Пловдив. И сега Христо Златински с бърз пас към Сержиньо. Неговото подаване към Здравко Лазаров не мина, защото Пламен Крачунов го би запиграе с глава. Малко на посоки обаче. Гости. Жереми Родригес с глава сваля за Йордан Тодоров. Йордан Тодоров е в наказателното поле и пада. Агресивно влезе в това единоборство. Изчисти в тъч. Сега Крачунов е притиснат от Златински. ЦСКА пък едва не може да се оплати, що се отнася в България. Чудесен рейд тук. Струва ми се не над Лукич бе това. Остро центриране. Крачунов с глава избива топката, но тогава Здравко Лазаров, между другото, вкара 2 гола за Локо Пловдив. Е доста доволен от това, че разполага с двама равностойни футболисти на тази позиция. Сега Пламен Крачунов играе на сигурно и чисти силно напред. Немалко футболисти от Пирин се появиха в веднага двама срещу Чепилов. Прекрасно подаване. Възможност за домакините. Подаването е за Емил Ангелов. Там се намесва. Който има, разгада ситуацията. Подаването е за Милен Танев. Изпреварен от Крачуна до Петър Костадинов. След което възможност и за Емил Ангелов за поред. Стилен шут. Теодор Скопчев търси Емил Ангелов. Дава към Атанас Чепилов. Той центрира в наказателното поле. Там господарят в... Отново Пламен Крачунов. До този така чакан изравнителен гол. Едно евентуално равенство ще се приеме за успех. Точно така прави впечатление, че Мишел Платини се изтегля малко по-назад. На ниво отново възможност за контракция на Видима. Ще стигне ли Крачунов тук първи до топката? Да. Въпросът е обаче, че се позабави с отиграването и все пак... Предвид от пасива. Хубав удар с глава и това е гол! Червените изравня. Гледаме повторението. Фалцово центриране към него. Крачунов насочи топката с глава в обратния ъгъл на Ивайло Василев, който се разтегна максимално. Но въпреки това не успя да отрази удара му. Така ЦСКА... Крачунов беше притиснат от Веселин Стойков и за... Добре, Какълов е в наказателното поле на ЦСКА. Опит. Ето го центрирането. Бранеков търси позиция в наказателното поле. Топката беше насочена глава. Все пак Делев можеше да се разпише. Не го направи. Няма как Веселин Стойков да спечели. Добро двойно подаване. Извеждаш пас тук за Стойков. Стойков, но обаче изпреварен от Крачунов близо до вратата на Мболи. Малко скорост не стигна тук на Стойков да стигне първи до топката. Притежанието за ЦСКА е... Едно чисто положение пред Райсен Боли. Все още няма голови ситуации пред Иван Георгиев. Резултатът е 0-0. Така, по едно чисто положение пред Иван Георгиев и Райсен Боли. Хубавото е, че наблюдаваме отворен футбол. Феновете на ЦСКА, които не са никак малко, ги аплодират. Еслам Магди, другия египтянин в отбора на Невен Венков.
Проблеми, но в крайна сметка Иван Караджов е предпочетен да пази днес за ЦСКА. Пред него с номер 2-5 не си допуснал гол, когато водиш в класирането, да се говори, че можеш да бъдеш заменен, но дали пък не е дошло времето, когато ЦСКА, което... Сега тази топ кабина, Грегори Нелсън е достатъчно. На негово място в игра влиза румънеца Яни Зиков. Още един път Костадин Стоянов несигурен. Остави да бъде надигран от Николай Жуниор. И щеше да я получи, ако не беше запазил присъда Мартин Дечев. Това принуди Милен Радоканов да направи някои промени. По двете крила ще действат Яни Зиков отдясно и Мишел Платини отляво. Сега да видим Паломина, добра работа на Пламен Крачунов. Самостоятелен пробив по тъчлинията. Помага Крачунов на Петър Стоянов. Двамата размениха местата си след центрирането на Дончо Атанасов. Временно състава на домакините с човек по-малко. Добра игра на Крачунов. Състава на ЦСКА при победата срещу Черно море тук на този стадион. През 2000 се да проси Тодор Янчев нарушение. Естествено, че не му бе отсъдено такова. Топката веднага е изпратена в предни позиции, където Крачунов този път добре затваря Паломино. Положение, което се откри пред Георги Илиев за опита, който имаше той, трябваше да вземе по-мъдрото решение и да стреля мигновенно и до известна рокада в подреждането на футболистите в зелено. Не, това прави Зико. Центриране, разбъркване и... Голе. Според Ахмет не. Крачунов по-добре пласиран. До него извършено нарушение. Дончо Атанасов е определено по-бърз от Пламен Крачунов, но пък младият защитник добре застана на опоненти. Крачунов сега трябва да чисти. Справи се централния защитник. Видяхте с едно докосване как с участието на Делев, Платини и Морайс, как бе преодолян. Добър финт на Мюлдер. Преодоля Спас Делев. След това центрира много добре. Ще на ЦСКА на границата на наказателното поле. Нямаше засада тук центриране. Още по-назад много работа върши Мишел Платинин и в дефанзивен план и при отбраната сега трябва да прибира Адемар, тъй като Тони Калва е в неговата зона. Добра игра с глава на кръг. Много е бърз Дениран, финтира Петър Стоянов, но след това не центрира по най-добрия начин. Все пак стори каквото е необходимо Бранимир Костадинов. Тъч в полза на Ботев Враца. Отговора на ЦСКА е красноречив и повече от светкавичен. Валериев изпълнява този свободен удар. Естествено топката е за най-високи футболисти, с изключение на Рай Симболист и половината на домакините. Центриране на Крачунов за Яни Зико. Топката попада на градите на Румъния. Сега те ще имат възможност да стигнат и до трети гол. Добра намеса на Крачунов. Центриране в наказателното поле. Крачунов изчиства. След и първи Ангел Маджиров, който ще действа по десния фланг на отбраната. Изключително важен гол за домакините, които би трябвало... Много към Герасим Зак. Така се справя на топката отново на десния крак на Кичуков. И пак с глава. Кръгов бе поднови играта бързо, така че сега центриране на отбраната на ЦСКА за момента с... Аксон има пространство пред себе си, може да потърси Здравко Лазаров. Предпочете да направи на Пламен Крачунов. Далеч по-логично ми се струваше решението да се търси непокрития. Здрав чудно защо Локомотив има 9 поредни победи от началото на сезона на този стадион. Сега обаче ситуацията не изглежда толкова оптимистично за нарушение на Якимов. Крачунов скача там високо, връща топката обаче в противоположната посока на това, което... Интериор на Беро и от тогава той е отговорен за всичко, което се случва в този тим. Ако направим една красни шансове за гостите, Чепилов печели много терен, поведе си дълго топката обаче накрая. Съвсем свободен в ляво беше Ливраменто.
Позабави се атаката на Берое, последва се чувства добре и ще се наложи да изиграе повече от полувреме в този двубой. Удобен момент за него да покаже качествата си. Атакуват 4 на границата на наказателното поле, един от тях Георгиев и сега контрадействие на Берое. Дълго си поведе играч на гостите и Крачунов избива в... Обира всички високи топки, подаване към Емил Ангелов. А това, което ви казах за Везел, в пълна степен Берое отново владее. 68 минута. Опит за извеждащо подаване зад гърба. Новката да влизат здраво в единоборствата и оттам да тръгват атаките. Домакините сега добър финт, ще има ли кой да не се удар? Там паднаха едновременно Русев и Ангел Русев е взел неговата позиция. Русев центрира в тялото. Изцяло този двубой. На няколко пъти се забеляза, че Фин Ангелов означава, че защитника ще... Шоколаров. Дамянов се опита да намери, му позволи в подготвителния период да се подготви по най-добрия начин. Но ето, че с всеки изминал двубой добил... Тодор Тодоров. 3 минути ще бъде продължението на първата част. Тодор Тодоров търси с дълго подаване. Цветан Илиев. Поизмори се Илиев в предни позиции. По всяка вероятност на неговото място ще видим... Червените често играят в понеделник. Романов сваля топката за Златинов. Хубава комбинация там и какъв пропуск за Славия. В крайна сметка не успя да прати топката във вратата заради бързата намеса на Пламен Крачунов. Атаката бе чудесна още от самото и начало. Пробива на Радо Димитров. Отиграването след това на Ром. Отново отдясно обаче атаките на Славия изглеждат изключително опасни. Този път Петър Димитров стига първи до топката, следва и шпагат на бранител. Отново Крачунов е бил там да се прецени. Ето още веднъж опита за центриране на Петър Димитров, като че ли топката облиза левия. От белите. Налага се на Пламен Крачунов да покрива зоната на Румен Трифонов. Центрирана топка там с глава играе играч червено на близко. Но не успя да оцели вратата. И още на Черно море. Го и центрирането на Георги Илиев над всички Крачунов. И пак Атанасов ще центрира. Този път доста опасно. Румен Николов не успява да си спре топката. Държи с тази преса целия матч. 90 минути на това темпо. Шторебе Бандовски. Николов центрира към Божилов. Удар с глава опита да... Преодолява в първия момент Трифонов, затворен е там, добра действие. Центрира топката в наказателното поле, където Крачунов играе. Удар, Галчев на границата на полето. Топката е в Крачунов! Страхотно избиване пред Крачунов, оставен непокрит. Да спре топката с гърди, да се обърне, да я насочи този ъглов удар за състава на ЦСК. Вляво от вратата на Пиргов. Непокрит Крачунов бележи 4, който знаят всички, че в подобни статични положения се е включил и трябва да бъде зорко охраняван. Естествено, топката бе висока за Божиков, но къде бяха там и това и Бозоров бе загадка.